От тук мини, насам. Върти ляв, ляв. Живко, пусни додолу с засилка и от тук мини. Ето какво му кажеш. Повече засилка иска, върни назад и пак дай нагоре. Дясен! Давай дясен, пълен! Йока, тук нагоре или там? Тук. Оттам. Направил ти място, Бог. А? Ако излезеш от тук, Богдан ти е оставил място. От тук, просладаме. Че от тук е правил. Само, че тук върни няма назад тръгва, до равното и дай с малко повече газ. Ама равномерно трябва да го... Сега две тия дънери, май някой. Не, знаеш какво ще направиш? Там трябва да го ходя. От тук, виж, Живко. Тук на равното е това мини. От тук го караш да обикаляш двете дървета и цепиш от другия край. Тоест ще го... Чакай малко.